Пред хора, аз съм тарска при мене. Пано и днес ще играем Pixelmon. И да, ето ни го Покемон Charizard. Така, да ви се представя, аз това да правя канал за Гейминг. И днес сме с Дени по BG. И... Окей. Играем малко Pixelmon. Гледай колко го човече, това. На Craft Round сервера, на Craft Round сервера. И аз си паля Ферарито. Аз си паля... О, лагна ми ужасно, аз си паля... На мен ми лагна малко. Много е така. Аз си паля... Паля си Ферарито. Аз си паля самолета. Как ми идея, сега да се ли кажем? Къде? Аз съм по-бързи от тебе. И както виждате, използвам покебала с собствения пакет. Аз имам покедекст. Имам само 3 покемона. Феро имам, да. Имам Полерат, Еспион, Гролайт, Венасор, Пикачу и... Ти много се стараеш да ги събереш. Какво каза? Много се стараеш да ги събереш. Трябва да тренирам. Така, приятели, днес после ще направим малко геймплей на сървъра. Да. Който обикновено си играем, IP-то в description на това видео. Не е ли линк? Не, тук ще дадем IP-то на description. Така. Ама става сам. Виж това как се бъга човек. Да, той е бръсна като не. Някой го бръсне. Чуеш, той е ресурсен пакет на Луки. Аз па не съм с ресурсен пакет. Аз па съм. Аз па не съм. С покетанки. И да, виждате. Драко. Как се за... Ето му го Ламборджинито. О, аз съм към някой град. А? Така да виждате, имам минималк, макар че не е поделено. И дъргонайт. Какво? Дъргонайт. Я? И се надяваме да видим повече от приятели от вас тук. Може много така нещо, тук се така нещо. Надяваме се да видим повече от приятели тук. О, виж, Чай сам. Виж, там има един Blastoise и са един Venusaur. И да, хора, виждате, че ми чатат по скайпа, виждате, че ми става жълт. Нямаш тук. А? Нямаш тук. И да. Къде си бе, Пано? И ще кажа парите тия братя тук. Не. Пано, баба ти ли е това? Пано, това баба ти ли беше? Да, баба, затвори. Аз ли да ти затворя? Не, баба. Нямат, знаеш колко мъничко. Върнахме се, излиза с тази малко паузичка. И после пропувах да този брак и не знам от кой град съм. Човек, аз съм майче от някой остров. знаеш ли какъв бъг видях? Екан с наобратно, човек. О, някой си. О, аз тук не съм бил в тази част. Къде бе? Аз стоям към кораба, брат. О, и аз искам. Няма ли идват? Ами Ами идвам. трябва покемон, за да прелетиш. Имам си. Charizard. Ама къде се намира? Ами... тук надоле по брега и вътре в кораба. Къде го брега? Кой бряг? Надоле и това е доста популярно спорта. Абе, ще се портна до тебе, изчакай. Ама не може да разбали, че нямаме право на тази плана. Защо имаме правото на тълпа, а не на тълпаци? Къде бе? А? Къде аз знам? Много глупаво. Добре, аз съм при джим лидера. И Джима. О, аз всъщност ще го предизвикам за това. За това. Тук пише левел лимит 65. Аз няма как да го победа, човече. Моите покемони са много слаби. Но тук няма джим лидер. Ами той не е постоянно вътре, брат.
А не, има Gym Leader. Той си спами 100 левели. Той само 100 левели ли има? Да. Газ. Аз може да победа. Но ми трябва от всеки тип по 3 покемон. Ела да се чакаме при Gym Leader. Добре, хора, ние ще правим на пауза, като малко потренираме. А как се прави пауза? Качим малко. Контрол плюс F11. Обаче без да натискаш нищо. Значи контрол плюс F11 натискам. Да. И да, хора, пак сме тук, виждахме са, бихме са. Аз си оставих покедекса в Ender честа. За сигурно сме разбрани. Сега какво ще правим? Ще летим. Тъненен. Аз сега да разбирам покемон. Добре, вземи си покемоните. Така, аз ще... Мютанко. Аз правя ще до покемон центъра, до PC-то, за да си взема покемона. Там имаше PC при Джим. Много такова. И ще спра на пауза, за да потренираме малко и ще видим дали... Аз нямам да спирам. Аз да спирам ли, човек? Не. И да, докато той тренира, той ще спре на пауза. Аз няма, защото съм готин. Не, защото си просто идиот. Защото си просто идиот. Някакъв си бръсне козата. Марип си бръсне. Някакъв бръсне Марип. И паузира ли? Не, бе. И така правили, отитам, чуя с кой не изкарам, значи своето БМВ. Айде да се състезаме. Ферари или Боинг да си. Човек, айде да се състезаме. Не, ти ще ме победиш. Защото аз лета. Той аз лета. Да. Волпикс. Аз те виждам. Сега ще дойда по тебе. Тая. Ти на какъв комин дойде, бе? Ти си близо до Хелъра. Аз па до Хелъра. Къде си ти, бе? Поки центъра, бе. Ето и аз идвам при Поки центъра. Ета! За теб съм. Познал си Ферарито ли, бе? Я покажи на зрителите Ферарито. И така, правилно ще се видим след паузата, когато... Аз да паузирам ли? Тренирам малко. Аз да паузирам? Не да паузираш. Ако искаш паузира и ти да тренираш... Да, хора, и аз ще паузирам. Колко ти трябва да тренирам? И аз ще паузирам. Довиждане. Май паузирам. Не съм. Да, и аз. Джима, малко е такова. Джима ще предизвикам Джима в втора или трета част на... Когато снимаме отново геймплей. Да, аз съм новобранец. Сигурно в началото ще забележите, че не съм разбрал, че снимам. Да, това ме българи. Нали? Да. Бих джираграф и не ми дигна лево. Беше 34-то, аз съм 37. Искам да видя някъде бос да го убия. Бос! Тама не викам някъде бос да открия. Арбок! Боса е Арбок. Къде си, бос, кажи? 42. Къде си, кажи, бос? Той ме атакува сам. Добре, къде си? Ако можеш да ме видиш на минимап. Ама аз нямам такава опция. Кажи, къде си? Аз го убих. Какво ти даде? White Lens. Даде ми диск X-Skisor. X-Skisor, това е добро. Таймер бал и TM8 Bulk Up. Бил. Среща по Покемон Сет. Добре. Какво каза, че ти е дал нещо? Това ли? Сега ще кажа. Няма лар. Има таймер бал, Bulk Up, който е диск, White Lens и... Какво е White Lens? Какво е White Lens? Не знам. Ще видя дали може да се сложи на някакъв покемон.
Това как ли е това? Това е някакъв джем. Спечелен. Ой, моля го видя. Това е някакъв джем, не се използва за нищо. Не може да се сложи на покемона. Но добре, аз сега идвам. Ето, аз съм пред него. Ето. Дай ми това, дай ми джема да го видя. Пусни го да го видя. Може да се слага на покемон и нищо. Може, аз да запълня. Дай си ми го. Тогава си ми го дай. Да. Човек. Добре. Взех си. Верно ли може да се слага на покемон? Да, може. Какво прави това? Я си го сложа на Чарзарда. Нещо прави. Ами не беше чисто на по-слаб покемон някакъв. На Елекит. Да. Аз ти пак да имам. Таймърбал. Имам си таймърбал. Супер. Бълкап. Моя отбор е бая солиден. А можеш да ми дадеш ексизор? За какво ти? Да се го науча ли? Той на какъв тип се учи? На бъг май. Бъг. Бъг. Може ли да пробвам на някой? На Драгото ще пробвам, чакай. На Драго може да стане нещо. Не става. Аз ще пробвам на всички покемони. Не, че имаш много, да. Сам остава само на Елекит. И на Елекит, и на него не става. Ако искаш, сега си го вземи. Да, аз се виждам. Ейта, ти се биеш срещу 3 дио. Или какво бе? Пера. Я. Дай ги веднага. Ето. Аз да дай това. Ето. Бълкъп добра атака ли? Бълкъп на кой покемон може да се научи? Бълкъп е така. Бълкъп е така тъпа атака. Все пак ще видя какво прави. На някой покемон ще се опитам да я науча. И на Чаризард не може, въд. На никой от покемоните ми не може. Сега си пробваш на всички ли покемони? Дай си ми го да изкажеш, щом не ти става. Може да подадеш на нещо. Таймърбал, яко. Таймърбал е пак вид топка. Да, ама... готино. Изглежда готино. Аз ще някъде да тренирам. Мисля да качвам малко Ферарите. Не, всъщност ще качвам малко Голайф. Аз мисля това да е за моя епизод. Добре. Защото снимах това да имам. И да, хора, чао! Ами тя ми ще ми каже.